Това ден продължава, уважаеми зрители. Поглед към Европа, прогноза как ще изглежда следващият Европарламент. Поканихме Милен Киремечиев, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Киремечиев. А на пряката ни линия е Ивайло Калфин, бивш външен министър и бивш евродепутат. Здравейте и на вас, господин Калфин. Здравейте. Чудесна ни е връзката. Какво предстои за Европа? Ще се подмени ли наистина присъствието на силите такива, каквито бяха разпределени до момента? Има прогнози за сериозна вълна, която тотално ще обърне така противопоставането. Има вълна, но все още партиите на статуквото, така да се каже, които до сега присъстваха силно в Европейския парламент, въпреки ерозията, говоря за ЕНП, за социалистите, за АЛДЕ, ще продължават да имат значителна подкрепа, но видим е ръста на националистически популистски партии, които в много от страните имат голям скок в своята подкрепа. Ще дам примера сега за приключилите избори в Нидерландия, в които, да, в момента, вероятно, най-много депутати ще имат левите зелени с 8 депутата, но партията на господин Вилдерс е втора с 7. Може би някой ще каже, че това е загуба от парламентарните избори, които се проведаха съвсем скоро, но нека да отбележим, само преди 5 години той имаше 0 евродепутати, така че в момента виждаме един огромен скок. Тези настроения, които в момента се нагнетяват по две основни теми. Те са горе-долу в целия Европейски съюз водещи. Това е бежанската криза, справянето с бежанският проблем, който разделя обществата и политиците. И втората е подкрепата за Украина и съответно противостоянието на някои от партиите. Така че тези две теми са едни от водещите, които в момента разделят обществата в Европа много дълбоко и създават, разбира се, настроение за гласуване в едната и другата посока. След малко влизаме в детайли, именно по тези две теми, които откроихте, господин Киремечиев, като разединяващи европейското общество в различните държави членки. Господин Калфин, присъединявам ви към разговора, за да ви задам същия въпрос като начало. Любопитно ми е дали вие прогнозирате наистина тази националистическа вълна, която, между впрочем, наблюдаваме по-отделно в държавите вече от няколко години насам, но сякаш в момента е най-голямата сила на тази вълна. Това е така. На същия въпрос мога да дам същия отговор за господин Киремечиев. Действително има увеличение на националистическите гласове в Европа. Нека да не предричаме какво ще се случи до неделя. Предполагам, че резултатът ще бъде по-слаб, отколкото предварително са очакваните. Нията става въпрос за националистите. Също така те няма да променят коренно посоката, в която се движи Европейския съюз, но ще имат по-силен глас, безспорно, в Европейския съюз. Голяма част от тях се маскираха. Доскоро много от тях бяха за включително тази партия, която спомена господин Киремечиев, за излизане от Европейския съюз. Сега вече не говорят за това нещо. Напротив, казват, не, не искаме да останем, но ще го променяме отвътре. Между другото и Възраждане говори за нещо подобно. Какво точно ще променят отвътре, на никой не е ясно. Нека да видим. Така или иначе, те няма да бъдат основната група, но ще повлияят върху взимането на решение. По-обран сте и умерен от гледна точка на прогнозите, които чуваме от различни анализатори, не говоря за този разговор до момента, които предричат сериозен скок на процента на националистите и промяна в политиките на Европейския парламент. Искам да ви попитам, преди да се върна към господин Киремечиев, за темите, които ще бъдат в фокуса на следващия Европарламент. Мигранти и Украина, каза господин Киремечиев. Вие има ли какво да добавите? Изобщо припознавате ли също тези две теми? Аз бих погледал малко по-широко на това, на къде върви Европейския съюз, и гледам и кампаниите на основните политически сили. Темата, свързана с сигурността на Европейския съюз и с отбраната, ще бъде важна. Между другото, Украина е един добър пример как война може да започне до територията на Европейския съюз, и то от една страна, която дълго време беше считана за партньор. Така че новия свят, новата ситуация е очевидна. Освен това обаче би трябвало да гледаме какво ще се случи в изборите в Съединените щати.
Имаше вече един мандат на Тръмп, ако той отново поеме кормилото, между другото и при сегашния президент има такива знаци, Европа все по-малко може да разчита на трансатлантическото сътрудничество. Така че темата, свързана с сигурността, заплахите и изграждане на собствен капацитет, ще бъде там. Другата тема, според мен, е конкурентоспособността. И тя е свързана и с така икономическия възход на Китай и с това, което виждаме в международната търговия, международните икономически отношения, все повече така концентриране към подпомагане на собствените икономики. Добре. И това също ще бъде важно. Да, добре. След малко продължаваме и пак ще се върна към вас. Господин Киремечев, сигурността и отбраната, обща европейска армия, чухме на няколко пъти призиви, мисля, че от Италия дойдоха тези призиви. А тази тема, смятате ли, че наистина ще придобие реален образ и позициониране буквално на масата на Европейския парламент? Всъщност аз бях много по-конкретен, господин Калфин, погледна по-мащабно на въпроса. Войната в Украина ни накара нас, европейците, да замислим всъщност за общите отбранителни политики. Точно тази непостоянна политика на Съединените щати, особено с помощта към Украина, ще дадем, няма да дадем, ще забавим, ще пренасочим и така нататък, поставя Европа пред много важните решения. Първо да запълва тази дупка, която оставих Съединените щати с забавената военна помощ към Украина със собствено производство и складови капацитети. Но от друга страна, европейската икономика започна да работи максимално усилено и за произвеждане на собствени отбранителни способности за защита на Европейския съюз и съответно европейските членки на НАТО. Тук тази трансформация всъщност изостава от най-голямата заплаха, която имаме в момента до нашите граници. Говоря за европейските страни. Това е икономиката на Русия, която премина изцяло на военновременни нива на своята икономика и по този начин изпреварва поне два пъти разходите от брутния вътрешен продукт на страната си с най-харчещата за отбрана страна, която е Полша. Така че темата сигурно ще бъде абсолютно сигурно ще бъде водеща. Вероятностите да се говори за еврокомисар по отбраната, за някакви възможности за по-скоро интегриране на съществуващи системи за отбрана, на които знаем, без Съединените щати няма НАТО. Това вече много държави го осъзнават все повече. По какъв начин може да се предоговорят взаимните съюзи, бих казал, в Европейския съюз, които са по-скоро на отбранителната база, отколкото на икономическа. Те първа ще има големи трансформации точно в тази сфера, сферата на отбрана, но не можем да говорим за създаване на европейска армия за момента, защото просто НАТО и 70 години този алианс показа, че може да защитава добре и правилно европейските страни. По отношение на конкурентоспособността, за която заговори господин Калфин, Китай също като икономически играч на световния пазар. Да, тук Европа много изостава. Само ще дам един пример. Съединените щати харчат 500 милиарда долара на година за изкуствен интелект и високи технологии. След тях на много далечно разстояние е Китай с 9 милиарда. Европа, Европейския съюз изостава значително от това да инвестира в високи технологии, да имплементира такива. Съответно, по този начин в годините Европа ще изостава от това как се развиват тези две най-големи икономики, китайската и американската. Много е важно да се направи един анализ, защото в момента в Европа се лутаме по-скоро. Дали да увеличим нашата икономическа насоченост към военно производство, защитаването на нашите граници и суверенитет, дали ще можем да заделим средства за зелена сделка, дали ще можем да заделим средства за конкурентоспособност. Всичко това са много тежки въпроси, които следващото Европейски парламент и Европейска комисия трябва да решават. Господин Калфин, ако има нещо, което искате да добавите към разговора, сега е момента и ви моля да се спрем малко по-детайлно на това, което казахте за изборите в Съединените американски щати и влиянието на тези избори. Финалната права на практика е ноември.
Това е така, като друг приоритет бих посочил, това, което се случва с зелената сделка, защото тя много им се ще на някой да бъде приключена, но няма да бъде приключена. Само едно изречение да вметна с това, което започнахме. Кажете, кой от тези въпроси може да се реши с националистически политики? Нито един. Така че това ще определя и ролята на националистите. Те, освен да пречат на подобни решения, трудно могат да формулират някаква конструктивна теза. Ако говорим за американските избори, тук само мога да цитирам Иван Кръстев, който казва, че всъщност изборите в Европа ще приключат с изборите в Америка. Тогава ще стане ясно действително по какъв начин ще се оформят отношенията, като тук не трябва да определяме процесите в Америка като свързани само с двама души, дали Байден или Тръмп или някои други кандидати. Това са тенденции в американското общество. Тенденция включително за повече протекционизъм на американската икономика. Виждаме и в момента при управлението на Байден има напрежение между Европа и Съединените щати по отношение на икономическата политика. Така че Европа трябва да търси все повече самостоятелност и според мен тази посока не е безнадежна. Да, Китай върви много бързо, да, Съединените щати също залагат на повече националистически и протекционистични политики в икономиката, но Европа има своите силни страни и не мисля, че те трябва да бъдат оценявани. Добре, господин Керемичев, по отношение на неевропейските избори и на изборите в Съединените американски щати, какво влияние могат да донесат те в зависимост от резултата като последници за европейската политика? Всъщност те вече имат влияние, защото виждаме и в Сената, и в Конгреса настроенията, които излизат от там и съответно политиките, които се оформят, по какъв начин влияят това, че стои на Белия дом. Последното изказване на президента Байден, изпреварвайки основно влизайки в предизборната риторика за създаване на изключително строга имиграционна политика и затваряне на границите с Мексико, всъщност влиза в риториката на Тръмп. Т.е. виждаме едно догонване на демократите на това, което беше на републиканците най-силният кос. Това означава, че пък тези гласове, дайте да не даваме толкова оръжие и финанси на Украина, а да не сочим за защита и охрана на границите, дайте под натиск на студенти и либерали да спрем подпомагането на Израел, пък да насочим към други социални разходи. Всичко това в момента ври и кипи в Съединените щати и оказва огромно влияние върху целия свят. Както виждаме в войната в Израел с Хамас, с Украина, но огромно влияние оказва и върху изборите и процесите в Европа. Отново казвам, Европа вижда, че този гръб, който те имаха продължен 70 години, който беше железен, т.е. който да стане Съединените щати, идват и се намесват, вече се става все по-колеблив. Ние трябва по-скоро да вземаме в ръце нашите си политики, отколкото да се надяваме някой да опъва чадър над нас, гледна точка на защита на границите ни. И само още изречение, ако ми позволите, според мен по-скоро в Европейския парламент, бъдещ Европейски парламент, ще има може би плаващи мнозинства, защото за определени политики даже националистите биха влизали в различни конфигурации, защото ако вземем, примерно, Фидес, Унгария и вземем националистите в Полша, да, те може би имат еднакви политики относно национализъм, относно протекционизъм, силата на всяка една страна членка вземат нощите решения. Що се касае войната в Украина, те имат категорично противоположни позиции. Рязка промяна очаквате ли в политиките на Европейския парламент, на новия Европейски парламент, с едно изречение? Много зависи как ще сформират в момента групите, но при всички положения също е много важно, доколко националистите и популистите ще могат да сформират групи и мнозинства, за да могат да се противопоставят на вземат решенията на основните партии. Господин Калфин, вашите финални думи като прогноза за промяна на политиката на Европа? Аз не очаквам коренна промяна на политиката, още повече, че вече виждаме националисти в правителствата и те влияят много по-силно чрез Европейския съвет, там където участват правителствата, не чрез парламент. Но тези проблеми, които стоят през Европа, няма как да се решат без всички европейски страни да работят заедно. Те не се решават с национални решения.
Така че аз не очаквам националистите да са преобладаващи, но при всички случаи те могат да пречат на силни решения. Така че ако има риск някакъв пред европейските решения, то е Европа да не бъде достатъчно решителна и достатъчно консолидирана в мерките, които взема. Благодаря ви и на вас, господин Калфин. Благодаря ви, господа, че приехте поканата да участвате в ефира на Твой ден. Те първо ще видим наистина как ще се подреди Европейския парламент. Броени дни, всъщност два дни точно останаха до изборите. 2-1, избираме 50-тият поред български парламент и новият Европейски парламент, нашите евродепутати, които ще изпратим там. Реклама сега и след